Асене, в редакционната ни поща има десетки сигнали на зрители, които се оплакват от отменени полети на летище София. Създаде ли снегът проблеми и там? Заради лошото време близо 300 пътници на нискотарифна авиокомпания от полети от Мадрид и Лондон кацнаха в Солун и Букурещ вместо в София. Летищните власти вече втори ден издирват тези пътници, които са докарани в България с автобус. Но вижте какво беше положението на летището, което провериха Габриела Наплатанова и оператора Любомир Тасев. Въпреки лошото време и обилния снеговалеж, днес няма промяна в разписанието на полетите, а пътниците търпеливо чакат да излетят. Притеснявам се от Италия после за Лондон. Да, защото предния път, като се прибирахме, имаше един ден закъснение. С това малко дете ми беше трудно. Заради снегопочистването, полетите през уикенда са спирани общо 13 пъти, но закъснението не е било повече от 2 часа. Въпреки лошото време, за последните 3 денонощия само 16 полета са отклонени, а само 3 не са кацнали на летището в София. Летищните власти са категорични, че пред разписанието за излитане и кацане много по-важна е безопасността на полетите. Няма анулиран полет поради снегопочистването и нямаме аварийна ситуация във връзка с замръзнала писта или нещо от този сорт. След всяко почистване, спирачният ефект на пистата се измерва от специален автомобил и се предава по електронен път до всички самолети, които ще излитат или кацат тук. Аз смятам, че летището е достатъчно подготвено да посрещне изненадите на метеорологичната обстановка. Въпреки обилния 24-часов снеговалеж, летището не е затварено, както е обичайната практика в други държави. За BTV новините Габриела Наплатанова.